нощта преди предстоящото сражение и излизането на бойна позиция, аз, Михаил, легнах да спя с молитва към Бога и свети Николай. Рано сутринта преди изгрев слънце, внезапно се събудих и се размислих за предстоящия бой, за възможната гибел. Спомних си баща ми, майка ми, съпругата ми с детенцето ни, изобщо цялото семейство и роднините. Беше през лятото, рано се съмваше, слънцето още не беше изгряло. Лежейки на пода по гръб, аз се обърнах мислено към Бога и свети Николай, с молитва за прошка на моите прегрешения пред родителите ми, жена ми, роднините и съседите и изобщо на всичките ми грехове. После отново преминах към молитва към свети Николай, молейки го особено за застъпничество и помощ. Лежах възнак с затворени очи, целия в сълзи, изведнъж в лицето ме удари светлина. Без да отварям очи, си помислих, че слънцето изгрява и с лъчите си огряло през прозореца лицето ми. Не издържах, отворих очи и видях свети Николай Чудотворец, който стоеше пред мен при краката ми. От него излизаха необикновени сияещи лъчи, подобни на слънчева светлина. Беше облечен в църковно-епископски одежди, с каквито беше изобразен на иконата, пред която се молех в храма. Не очаквайки такова явление, аз се изплаших и мълниеносно се прекръстих с думите в името на Отца и Сина и Светия Дух, което представлява защитно средство против привидения на нечистата дяволска сила, и в същото време машинално се приповдигнах от легналото положение. И така останах очи в очи със свети Николай Чудотворец. Като ме гледаше, той спокойно произнесе тези думи: аз ще те спася. След това ме благослови, прекръствайки ме с дясната си ръка, и започна да се отдалечава от мен, издигайки се във въздуха, като ставаше все по-малък и по-малък, докато накрая изчезна напълно. Тогава, като дойдох на себе си, разбрах, че съм се удостоил в лицето на свети Николай с Божията благодат и милост, за което никога не съм могъл и да мечтая. Огледах се наоколо и си помислих, дали някой от останалите войници не е могъл да види случилото се с мен, но в тези ранни часове в казармата беше тихо и всички спяха непробудно. Повече не успях да заспя, намирайки се в размисли под впечатление на видението на свети Николай, великия Божи угодник.